Номер 1. При силни алергии, студови алергии, напуквания или сърбеж на ръцете си направете ваничка от невен и мента. С леко топла вода потапяте вътре ръцете и ги накисвате за известно време. Знаехте ли, че добавянето на зеолитни камъни към водата, която консумирате, е естествен начин да си набавите здраве и баланс? А ето и ползите от него. Детоксикира организма и подпомага пречистването на черния дроб. Балансира pH нивата, подобрява метаболизма, подхранва имунитета. Тъй като в моя случай използвам по-едри камъчета, ги поставям на дъното на каната и ги сменям на около 90 дена. Горе-долу около 4-5 камъчета са достатъчни. Номер 3. Флуоридът има способността да калцира меките тъкани и има твърдение, че може да доведе до калциране на епифизата. Използвайте паста за зъби без флуорид. Ето и една изключително полезна и здравословна рецепта за чай. Използвайте вода от крана с зеолит. Подсилете организма си с няколко карамфилови зърна, които подпомагат храносмилането и са изключително полезни със своите антибактериални свойства. Добавете любимият си билков чай, след което сипете и лъжичка джинджефил. Джинджефилът стимулира кръвообращението, затопля тялото, подпомага имунитет. Да преминем и към съвет номер 5. Запалете си свещичка, пуснете релаксираща музика и сипете на земята едра морска сол. Направете си енергиен душ. Стъпвате върху солта, пускате водата и се представяте как тя отмива абсолютно всичко ненужно и негативно. Солта го поема и го отнася в канала.